300 ярдов на вшата на Ромс Малакаса, ве шкапеш бърз за 30 гам така. Еден и тваше ми е на дири. Зоди Дуле, Дуле Абдия. Съм се, Зоди Дуле, ка трефа ми. Бранеш, ке ми ведом дю. Ке ми да ни дяра, ако му аматман се дяри, че ме трябва. Век така ни проблем, че еш? Ням па региструва. Сами че? Не се не. Влай ти едър? Не се ду. Ни за да ту, бе ни за да ни веч, Пао региструва акома на Република на Шиприс. Психал на дуки. Са киш ни проблем, груя кишян ни хер мартува. Са ме ври лади вършим Божий пар. Че море ти? Помо. Тезе, пар на дъния песно летен. Пара тре летеш? Камбера шумо, камбрело шум, камбаго шум лек. Ку? Но пределе се виле, но... Дето точно ги да ти региструвам, да не го региструвам. Оле, пър... Сигурувам грувам, пър региструвам грувам се, но фигурам те. Ти че проблем да не грувам? То. Ал ме грувам, ал па грувам, ал ме диме, ал па дим. Е, ба, и ваше ке ке ке. Па ше кю ке предим. Осигурувам, но... на песна идвам, сигурувам, да ме грувам. То. Ме хтар дим чупа? Ме кта дим да та ям би може нук мун то регистрове. Чо шко да ке бър? Нен вечер. Ке позла ти да? Нен вечер. Да дали нега са ви на университет за супер кабинет. Пуси ке региструва па сертификат. Мон ди мон за лижи на дрейтора с кту на зона Альон. Метър? Школа в шеп, чуват. Кю е школа? Школа в шеп. Камара сим да в шеп. Па. Кю е ще региструва кабинет, да бе? Кю е ще региструва. Ти е регул ти? Халс. Шум халима. Так где ткан гремит? Когда я куда на лет машина? Кушка ман, где на Сибири, куку? Кшу на дорсе? Ну, по на дор, на дор. И мерни? И мерни, там ман. Куш мук и мерли. Куш мук и мерли. Те вич. Ти че ве мерли, не авокат на ми мой, бери ду гуче на пеши ми лет. А тас как мячу? Патент, нук му дмали. Нук му дмали патент. Аз му да маш пашапорт пред Далия Шевит. Пред Ватула с Бетфиан. Кажи плачам колко пред Ватина. Ще ходи ни чадър. Чадър е будеш. Чадър е шивня. Ма трумна, коме, че... Трани шпит? Йоша, ма рани шпит. Я ни цо. Та. Бъни джиро да шпият на тръбочек шпицията. Арт! Жит в клиник ту? Я. У медяльне вогля рына чадра. Ты ме тьен рих ту. Это в лан тьетр. Это в лан тьетр. Кту? То. Он понор ме сега ушире. Кам катер дзит нка даль пун ну лица ме та. Проблем ешт регистри ми фмиве. Умна кта кам проблем. Де самият кетчи ако береш ме тапун, самият вон предам. Да, не он за пеша ето. Не он за пеша ето. Под кетчи ме пагрува, те редаме там скепат. По. Кредки нян проблеме там бардура, се псе ашу да чен хави. Добър пиче ми. Ю фалем не, ме хавле, па але не е ми фикс фалем.